проверя. Айде. Момичета. През ваш филм след малко, нали? Все пак. Абе, какво да му обясня на Билети и карта за победа. Ти от това ли се мечеш? Извиняй, да каците ходят. Хора, моето момче, ама се обличите, не са, нема те ходи, не може. Абе, брата ти разбираш, то също му се бавя в момента. Какво правиш, бе? Буха. Какво е? Тук хората не могат да минават това све. Какво ти пречи? Какво стана? Ема... Карти влез за Какво стана, бе? къде има аванс? Какво стана тук? Една На пъти спортна зала, на спортна зала се седи. Добре, виж го какво прави той. Виж го какво прави, бе. Ало! Ало, какво правиш? Какво ти е? Защо браскаш? Ей, защо снимаш? Защо снимаш? Ало, трябва да се ограниха, бе! Приятели, ако този клип ви е харесал, намерете ни на Facebook страницата ни, там може да разберете повече за нашия приятел, който се нуждае от помощ и заради който ние правим тези клипчета. Също така на него искам да кажа, Марияне, с теб сме!